думата доброта, особено за думата доброта. Аз ви благодаря за гостуването и ще опровергая последните думи на Жел Вагенщайн, защото в Пловдив концерт изнесе една успяла в Америка българска пианистка, пианистката Ана Петрова. Вижте повече за това в репортажа на Владислав Селов. След като преди време дирижира симфоничните оркестри в Плевен и Бургас, Джонатан Пастернак е поканен да се включи и в пловдивската поредица шедьоври на симфонизма. Веднага решава да украси концерта си с Анна Петрова, с която ги свързват съвместни изяви в Съединените щати. Така пианистката става естествен акцент в програмата. За последно с Пловдивския оркестър тя свирила на дипломирането си, което не е чак толкова отдавнашно събитие, особено сравнено с последното пловдивско изпълнение на, твърди се, най-зрелия концерт за пиано на Прокофиев. Решихме да направим Прокофиев трети, който не е правен от много отдавна в Пловдив поне. Оркестранците казват, че не са го правили от 85-та година. Възпитаничката на Пловдивското музикално училище и на Manhattan School of Music в Ню Йорк се завръща всяка година в Пловдив при семейството си, но изявите й не са толкова чести и обикновено са солови представения в камерни пространства. Сега за първи път в кариерата си свири трети концерт на Прокофиев, който обожава още от детските си години. Ние винаги се учим, така че предполагам, че след 2 години или 3 или 10 ще го изпълня по различен начин. Но Прокофиев по някакъв начин се е превърнал като специалност моя. Свирила съм доста от неговите соло произведения и лятото сега се върнах да свиря с Йордан Камджалов. Изпълнихме първия Прокофиев концерт, който беше също много вдъхновяващ и за публиката беше страхотен. Тази година Анна Петрова защити докторска степен по пиано в студиото на Андре Мишел Шуп в Ню Йорк. Освен концертиращ артист, тя е преподавател по пиано в Държавния университет Сам Хюстън в Тексас. Обича да се влива в душата на изпълняваните произведения не само технически и емоционално, но и като изучава детайлно историята на творбите и авторите им. Интересното за Прокофиев е по негови думи, че за съжаление музиката му често се преценява като гротескна, като саркастична и това се изявява на преден план като изпълнение, докато той самия обяснява, че много би желал неговата музика да бъде разбрана повече от страна на мелодия, от страна на хармония, като един нов език, чрез който той казва мога да изразя дълбоки емоции, чувства. Събитието от симфоничния цикъл на операта поставя началото на поредица от коледни новогодишни изкушения за ценителите, сред които премиера на оператата Прилепът, концерт с коледни песни и мелодии с над 250 изпълнители и многожанрово